Последното решение на Дермон Галахар, който бе изгонен от английската висша лига и няма да свири там. Крайно време може би да бъде помислено и за друго. Докато се разправяме с Фатих Тереми съдята, резултатът е 1-0. И автор на попадението е този, когато често критикувахме за играта му до този момент. Ето, че италианците се възползваха от екшена, който сами създадоха и откриха резултата. Това като че ли е края на надеждите на ЦСКА да направи чудото и да отстрани Милан. Сега обаче червените могат да играят за своята чест. Поне до момента те с нищо не отстъпваха на Милан. С нищо не го и надиграваха. Но този резултат надали е справедлив. Бухарев се бори с Хелбек. В крайна сметка нарушение за Милан, в полза на Милан. Бухарев